и планинар, населението вече не между живите. Те отиват в една специална експедиция в Помис да снимат лавини. И повече от 30 лавини има заснети, които да се монтират, за да се покаже индивидуалните лавини на всеки от героите в това преплитане на спомени, представи, които да представят доста импозантно страшните неща, които се случват в планината. Може би по-добре да дадем думата на аудиторията. Това е най-интересната част от дискусията. Само да питам, тези снимки в Памир, които са снимали, ги е правил Милан Огнянов. Неговото име го няма май в екипа. Не, само на Цветан Чубански. Добре. Просто детайл, така го питам, Цветан Чубански, който е главният оператор на филма, първоначално е бил поканен и бил замислен той да играе ролята на оператора. Но в един момент се оказало, че по-добре той да снима, да се вземе актьор, който от моя гледна точка пък знаете как се снима, доста непохватно се мотае с тази камера, но не това е важното в крайна сметка. Добре, имате думата, обръщам микрофона към вас. Имаше идея за въпрос, струва ми се, след изказването на Кирил Топалов. Или някой друг? Да, заповядайте. За мен Лавина е един прекрасен планинар. Но искам повече да говоря за литературата, защото съм мъркач.